Здравейте! В Общинския съвет възлагаме на Центъра за градска мобилност да изгради нови 100 спирконавеса в цяла София. Те ще бъдат разпределени равномерно във всичките 24 района, като ще бъдат по един и същи модел, подобни на тази тук. Нови, модерни спирки, които да помогнат на гражданите, докато чакат автобуса, да бъдат на завет и да не ги вали дъжда. Лично настоявам, там където е възможно и където ширината на тротуара го позволява, да бъдат поставени и стъкла отстрани, така че всъщност спирката да пази повече хора и да си върши по-добре работата.